Едно. О, мага! Хора, аз съм Матекс Влог, а добре дошли в поредното видео в моя канал. Днес, как сте видяли от заглавието или от тъмбнейла, ще си взема най-гнусният скин в играта, но най-добрият митик скин според мен и един от най-добрите скинове в играта като цяло. А скинът, за който говорим, е Молди Мак. Тъй като той струва 199 джема, но днес сутринта го пуснаха само за 39. Тоест, с 10 джема повече от Rare Ski. Ако ви хареса това, което правя, струшете този лайк бутон и се абонирайте. А сега, нека започваме историята. Преди една седмица се джойнах в Teams това момче от моя клуб. От него разбрах колко силен е дай. Ако искате да играете с мен и да се присъедините към клуба ми в Brawl Stars, той се казва UFC България. И в момента има 610 000 купи, има едно свободно място. Но трябва да имате поне 13к. И тогава започнах да играя с... Купих си ето този скин. Въпреки, че много повече исках Молди Майк, който беше прекалено скъп. Но днес сутринта, когато си отвориха Brawl Stars и влязох в шопа, видях Молди Майк намален на 39 джема от 200. Затова въобще не се замислих и реших днес да го взема. Мат, ти имаш един джем. Ами да, имам. Само един. Но ще взема това и ще стана pay to win за 4.49. Малко квестове и да вземем безплатни 10. Важната част на видеото, а именно, взимаме тези 10 джема и да вземем още 30 и
Плащането е успешно. Let's go! 41. Добре. Първо ще отворим този мегабокс, който е безплатен. 3, 2, 1. 5 неща. 4. 3. 2. И още нещо след. Вече имам всички епик герои. Паднаха ми се 2 епик герои, които ми оставаха от един мегабол. Погледнете каква хубава гледка. Вече имам абсолютно всички епик герои. 65 героя. И погледайте. Нито един епик. Нито един. Вече имаме абсолютно всички епик герои. Омега, Емс. Пилова. Имахме невъобразим късмет. А сега, нека вземем Молди Майк. Митик скин, който страшно много искам. 2, 1. О, мага! О, мага! Уникален пин. Молди Майк. А сега, нека го тестваме на едно соло. Леле, колко някой изглежда този скин. Леле, колко ме радва. Мята сирене. И погледнете, излиза като някаква лоза. И това е митик скин, който взехме за 39 джема. Леле, какво? Видяхте ли колко яка анимация? Видяхте ли колко яка анимация има? Нека ще купим това боксче. О, трябва да се наним пинчето. Трябва да се наним пинчето. Дай на джампа му е добре. Както обикновено си работи. Сега, тъй като този поко много ме дразни. Ей, не успях да го стъмна. Ще го убием. Пускай ми бесни пинчета. Не. А така, бит. Само примото да не ми скочи супера. Тогава ще стане лошо. Бай-бай! О, мага! Супер! Но сега няма абсолютно нищо да ни се... Защото имаме... два нови спечелени героя. И... чисто нов митик скин на Dynamite. Леле, колко яко. Така, хора, надявам се да ви е харесал днешния епизод на Brawl Stars. Ако е така, струшете този лайк бутон и се абонирайте. И ви очаквам в следващия епизод на Brawl Stars. Чао, чао! Абонирайте се и лайквайте. И ви очаквам в следващото видео.